Здравейте! Това е продължението на първи епизод. В продължението ще направим смешката. Очаквайте след минутка. Що ядеш? Така, Ма защо е? така. Вижте и сандвича. Надзай! Дръж чашата. Вземи си я сама. Ама! Ото! Коза. О, Стефания Рело. Пакет. Ай, лъза! Добре, очаквайте втори епизод след малко. Един час. Довиждане.